Уважаеми слушатели, с усмивка посрещам режисьорът и ръководител на театрално студио Артистик Христо Христов. Здравейте и добре дошли! Привет от мен и привет на всички ваши радиослушатели! Театрално студио Артистик отбеляза 10 години. На 1 ноември официално от кметът на община Силистра Александър Сабанов вие бяхте удостоени с награда във връзка с 1 ноември. В тази връзка ще ви попитам какво е да си будител в днешно време? Първо, благодаря за комплимента, който ми отправите току-що, че съм будител. Аз вярвам, че във всеки един от нас дреме един будител и той може да е по всяко време и навсякъде да се проявяват неговите качества, като пример. Не знам дали съм будител. Първо съм, надявам се, ръководител, но ако приемем, че влизам в тази роля, много отговорно и много актуално и адекватно е да си будител в времена като тези, в които има размирици, в които има строг индивидуализъм между хората, в които има материализъм, ако искате, в които има толкова много свобода да избереш, че чак при младежите така стои една безпътица, една демотивация. И в този ред на мисли да си будител и да поставяш изконните ценности човешки си заслужава повече от всякога точно в този момент да бъдеш и да го възпитаваш в подрастващите. Какви са емоциите от 1 ноември? Вие с вашите възпитаници бяхте в художествената галерия. Да. Какво е чувството, когато ви награждават в такъв ден? Чувството е на отговорност, да ви кажа честно, поне при мен, защото всяка една награда, всяка една оценка, всяка една оказана чест, било то от фестивали, от институции в нашия случай, всъщност и задължава. Защото това е един невидим сигнал към нас, че ние трябва много здраво да държим курса, който сме поели и че ние винаги трябва да отговаряме на качествените очаквания в изкуството от страна на обществеността към нас. А това не е лесен процес, вярвайте ми, защото ние не трябва да се повтаряме и винаги трябва да показваме важните моменти от нашата реалност, за да може публиката наистина да вижда, че не е сама и наистина да даряваме надежда. Така че на първо място това беше отговорността и, разбира се, благодарност, защото ние така чувстваме и подкрепата към нас и ние няма да злоупотребим с нея никога. Напротив, ние ще даваме най-доброто от себе си. Казвам ние, защото в галерията присъстваха и актьори от студиото. Прецених, че важно е зад мен да има актьори, да дойдат заедно с мен, не само аз да взема оказаната награда, а и те да бъдат част от мен, защото аз не се занимавам с професия, която е тъй наречената дистанционна от къщи. И аз без тях нямаше да мога да направя нищо това. Тоест, само аз нямаше да има 10 години артистика. Онлайн обучение в случая не е възможно. Моля се на Господ повече да не се случва. За тези 10 години какво научихте за самия себе си? Много неща научих. Научих се, може би, да бъда още по-отговорен, още по-дисциплиниран. Научих се винаги да намирам свежи цели и смисъл всеки един ден, както в професията си, така и в личния си живот. Научих се да обичам повече. Научих се да обичам всеобхватно. И се научих се, че още нищо не съм научил, защото младежите и децата наистина ми показват още и още хоризонти, нови измерения и това наистина така ме държи буден. Те също са будители в този ред на мисли. На 1 октомври започна новата учебна година и новия творчески сезон. Какво да очакваме? Много скоро второто издание на поетичния спектакъл «Хвърчащите хора» по стихове на Валери Петров. Още следващата седмица, 13 ноември, ако мога да си позволя да анонсирам събитието, 13 ноември, сряда, 19 часа в зрителната зала на Младежки дом. Отварям едни големи скоби, че освен спектакъла, публиката може да дойде по-рано в фоайето на Младежки дом и да се наслади на експозиция, която е снимкова и костюмна от спектакли през тези 10 години театрално студио Артистик.
Подготвяме след това и през декември, живот и здраве, едно завръщане на нашите студенти от театрално студио Артистик, пак по повод 10 години. Надявам се да направим и спектакъл с тях. За сега само леко ще загатнат и ще спра до тук, така че обещавам, като наближи, да анонсирам и да така по-конкретно да обявя какво точно ще видят зрителите. Трети студент имате вече? За последните 2 творчески години, да. Радвате се за което? Много. Много се радвам, но знаете ли, най-много се радвам, че те сами избират това и се чувстват наистина добре и са много по-отдадени така. За мен това е много важно. Всеки да намери своето място след завършване на училище и в театралното студио и да са уверени в това, към което тръгват, в случая студентския живот. Да не учат нещо изобщо, защото трябва да го учат. Да не правят нещо изобщо, защото трябва да се харесат или защото трябва да го правят. И поддържам връзка сега специално с най-пресния студент, Наталия Енчева се казва тя, и учи в Любен-Гройс филмово майсторство. Така че усещам по нейните емоции по телефона, че тя се чувства наистина на място си. Това е по-хубаво. Приемният изпит как премина? Аз не съм толкова запознат детайлно. С какво се представи? Монолози. Знам, че са 3 или 4 кръга. Прощайте, ако не мога точно да съм така да кажа. Монолози, драматичен, комедиен, стих. Абсолютно класическия стандартен начин на почти всички академии, или вузове по-скоро, които приемат актьори. Песен, танц, също да не пропу проза. Целият спектър театрален. Какви цели си поставяте за тази учебна година и този творчески сезон? Да празнуваме. Много е важно човек да се наслаждава на събитието, което се е случило в неговия живот. В нашия живот се случиха тези 10 години. За някой може да не изглеждат като голяма цифра, но за мен изглеждат като специална цифра. Само обърнете внимание на знаците. 1 и 0, т.е. 0 и 1, съвсем началото. Хайде всеки да си помисли колко вълнуващо е нещо първо, което му се случва в живота хубаво. За нас е точно такова и тъй като при нас 10 години ги празнуваме не само на самия ден, в случая отреден от нас да е 1 октомври, а през целия творчески сезон. Ние ще празнуваме. И имаме толкова много инициативи. Спектаклите, разбира се, е най-големия празник и с най-голямото очакване се правят, но имаме много инициатива в Фейсбук. 10 от 10 за първи път правим нещо подобно. Актьори, които са преминали през студиото, отговарят на 10 въпроса на актьори, които в момента са действащи. Също така имаме интерес и към рубриката Главната роля, която публика пуска различни коментари, постове за впечатления от наши спектакли. Така че това също за нас е много вълнуващо в момента, че развиваме и на друг фронт, ако мога да кажа. Не знам фронт дали е най-точната дума, защото е по-милитаристична, но на още един хоризонт, така да се каже, празнуваме. И щастливи сме, целите са тези по-близко и обединени с публиката, с повече инициативи и разбира се, може би в края на творческата 2024-2025 поне 2 премиери, но с по-малката група, с по-малките актьори. Разкажете за тази група. Първо, имаме една много симпатична такава. Аз много се вълнувам. Това наистина ме кара да преоткривам театър, да преоткривам професионалния си живот, защото имам около 10 млади актьори, малки актьори, които са на възраст 7-8 годишни. И в момента наистина се хващам как аз изключително много се вълнувам и се зареждам от среща с тях, защото тепърва изграждам в тях качествата. С тях още репетираме наистина съвсем основните неща. Тренинг, психологически, но с другата група, която е така малко по-голяма, 4, 5, 6 клас, подготвям поне 2 спектакъла, дай Боже, адаптирах и започнахме работа на маса. Уточнявам за слушателите. Работа на маса не е свързана с битовизма на човека, а с ученето на текст и усвояването на роли, приключенията на Лукчо. Това е нещо, което адаптирах като текст и сега с голямо вълнение, използвам тази дума за пореден път и с интерес всеки подхожда към текста, радваме, така че и те са доста запленени. Следващото е
надявам се във времето на възстановяване на второ издание на Чарли и шоколадовата фабрика. Нещо, което съм създал като адаптатор и режисьор преди повече от 5 години. Така имам огромното желание да го върна отново на сцена с нови актьори, подобрена версия, разбира се. То е и нещо средно между мюзикъл, между драматичен спектакъл. То не са малко нещата май до тук, така че за сега ще спрем. И това са заглавията, които се надявам да реализирам. Работим и с още една група, която никой не знае. Имам много интересни актьори, средношколци, с които работим една комедия. Пак на маса. Така че проектите се случват, празника тече чрез творческа работа. Какво е нещото, което изисквате от възпитаниците ви? Хубав въпрос. Наистина много интересен въпрос. Да не се страхуват. Много е трудно. Страха е навсякъде, да не се страхуват да бъдат себе си. Страха е навсякъде около нас и в нас и това ни пречи да бъдем най-добрата версия на себе си. Да бъдат себе си и много ми се иска да бъдат любознателни. Много ми се иска да се забавляват, посещавайки кино и театрални събития, музеи, четейки за удоволствие, а не защото трябва, защото искат, за да могат да трупат вътрешното си богатство. С нощ на репетицията с тях говорих за това, да могат те сами да се научат да посяват в себе си семената, които искат и плодовете, които искат, за да могат да ги берат със самочувствие и с увереност и да изживеят един истински достоен живот благодарение на това. Това е на първо място. Разбира се, не на последно да бъдат добри личности, добри хора. И в края на нашия разговор вашите пожелания? Пожелавам на всички да бъдат здрави и да следят нашите спектакли. Пожелавам си пълни салони, но пожелавам на всеки един ден да се събужда с усещане за смисъл. Бъдете добри помежду си и казвайте поне нещо красиво на някого. Поне веднъж на ден. Изключително много ви благодаря. Успех желаем на Театрално студио Артистик и лично на вас като режисьор и ръководител на Театрално студио Артистик Силистра към Обединен детски комплекс Силистра. Христо Христов беше при нас.